Здравейте, скъпи приятели на Грамотен БГ! Добре дошли отново в рубриката Една минута български язик. Днешният урок ще бъде посветен на 3 от най-дискутираните думи в нашата фейсбук страница. Започваме с първата, която е думата повреден. Трябва да се знае, че правилното ударение е на последната сричка – повреден. Сега ще обясня защо. Думата повреден е миналострадателно причастие на глагола повредя, при което ударението не се променя. Втората дума е юрисконсулт. Тя стана повод за дискусия след едно телевизионно предаване, където беше написана погрешно. Правилно е думата да се пише без т в средата – юрисконсулт. В състава на думата не участва съществителното име юрист. Третата дума, станала повод за дискусия, е кодекс. Правилно е тя да се произнася с ударение на първата сричка – кодекс. Благодаря ви за вниманието и до нови срещи!